Барни, къде е играчката? Чудесно. Може да отидем на язовир Въча и на чешмата в Михалково, която е газирана. На пътя сме. Ще ме страх да сляза. Лично ми е. Тръгвай. Барни! Вкуснота. Собствено барбекю, масичка. Налегло, една спалня. Готино обзавеждане, тук има електронна камина. Това е туалетна, доста културно. Злодей. Имаме салатка, биричка, гостеничка, хлебец, бира. Отиваме към Ягодина да се изкачваме с джип, за да можем да свършим повече неща днеска. След това ще ходим на други места. Миналата седмица доста валя. Градушката ни направо ни. Моите като видят някой. Почнах да лая по кравите и да видим се. По-рано да. Сканичката, цък-цък. Герба порасна за 3 години. Другите сталактити и сталагмити. Много бавно. На герба порасна. Тази пещера беше първата ми и първата на господин Барни. И на двамата ни хареса. Малко повече ми идва говоренето, защото нито ще го запомня след 20 минути, нито нищо. Но е приятно, интересно е.
3 часа по-късно. Не, Барни си ме занимава. Прасе, виж го, яде лайно. Яде едно. Мисли? Отиваме към водопад Касак. Доста библиотека. Здравейте, бебенца! Барни, скиш малко вода? Те почти нямат зъбки. Ама те са новородени. Добре дошли на ретро парти. Трябваше да е навънка. Много трудно да е навънка. Банка, що сме се събрали тук? Защо? Защото Мале, колко цвета 27 брат. Дъртя. Кой е удъртял? Е, точно тук, брадачи. Жив и здрав да бъде. Е така, винаги да сме. Да усили музиката, Ванката. Малко по-живо, пенсионер такъв. Да се приближи да не Ема какво да кажа? Не отвори. Здравей! Трябва на доктор са. Какви сте тези светлини? Ча! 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 Няма да кажеш на никой, че съм с женски гащи. Не гащи, бе, какво си гащи? Да не ме разберете грешно. Май си е с женски гащи. Ти като пораснеш, сам си решиш къси. Не знам да сняш. Свободна държава живееш. Ей, Симона, ако не израси нещо, няма кой. Искам да мога да тренирам. Ама какво направи ти? Нали бяхме на рожден ден. Къде сме Бяхме на рожден ден, ама Валерия е в превъзочната. А питат тя дали е било щупена чашата. Отиваме на рентген, после ще ма шият. Домашни работи може да там да правите, без много да мокате, ама не може да се тренира. 133 от среща, извинете, е тук. Вау! Чао! Нищо не ми казва след цяло. Пак ще дойда. Много дивче пръсно. И тя идва. Бутонович, който ти съм натискам. Да знаеш за другия път. Ще знам. Няма да дойда. Другия път, като се порежа, укъща си седя. Не препоръчвам. Една звезда. Пирогов. Да знаете да ни дойдете. Ама на рентгена, другите хора тук бяха много мили. Всичко е наред. Как же е наред? Като ще ма шият. Как е втория ден от вашата злополука?